Време. Времето замряло е, метежния си полет. Затишие, пробуждащо, прекрасен спомен на вяра и покой. Дали ще сме готови за новите си роли, когато вихърът на земният ни път отново ни поеме? Проекция на нещо, тъй свято и заветно, пулсира някъде отвътре. Дано пораснали сме малко и с мъдрост и покой да срещнем новият живот. Зов, реликва, спомени тега, по-силни чувства, що косят ни. Усмивка тиха в дълбините на изтерзана страдаща душа. Искрящи, пламенни, трептящи, горят сърцето ми крещящо за топлина и обич безвъзмездна, утеха в самотата ни човешка и смисълът и вечен. Признание. Ти, моя любима, сътворена сякаш за мен, крехка и нежна, страстна и дива, как покори ме незнайно със своята обич омайна, проникне в мен чудодейно, сякаш родих се чрез теб и открих красотата отново да любиш и страдаш без мяра и край. Благодаря ти за всичко, което ми даде. Ти знаеш коя си, аз също. И молитви отправям да бъдем щастливи и мъдри по пътя без края, горящи в кармична любов. Промяна. Криволичи пролетният вятър по дефиле, изсечено от бял варовик, а реката притеснено кратко влачи спомени в меандри. Дрянат в жълто разпиляле животворни сили, а небето сиво-синьо се полюшва ревност. Ревнувам те от всеки миг, когато съм без теб. Ревнувам те от вятъра, когато вие се край теб. Ревнувам те от слънцето, погалило те с топа лъч. Ревнувам те от въздуха, проникващ твоите плът. Ревнувам те от себе си дори, когато обичта е сън, недоисънуван и мираж е вече.